Този клип се осъществи благодарение на VProSport, онлайн магазин за спортни чорапи. Може да използвате 10% намаление на цялата покупка, като введете кода за отстъпка FUTBOL10. Повече информация в описанието под клипа. И така, както и в други клипове сте виждали, започваме задължително с добра загрявка, за да може да подготвим сухожилията и мускулите за максимално натоварване, като по този начин да се предпазим и от евентуални контузии. Показал съм ви някои от упражненията, които аз изпълнявам по време на загрявката преди индивидуална тренировка, но всеки може сам да си избира какво точно да прави, за да подготви тялото си за максимално натоварване. Първото от упражненията за експлозивност се изпълнява последния начин. Поставяме си два маркера на разстояние около 1,5 метра един от друг, като започваме с отскок на един крак нагоре, след това приземяваме, задържаме леко и отскачаме настрани, като приземяваме на другия крак и отново изпълняваме отскок с един крак. Упражнението се изпълнява в 8-10 повторения на всеки крак, 3 или 4 серии. Второто упражнение е доста по-лесно за изпълнение. Тук изпълняваме клек с отскок, като повторенията са между 10-12, а сериите 3 до 4. Изпълняваме клек, след което скачаме максимално нагоре и така в продължение на 10 повторения. Почивка между сериите около 30 секунди. Третото упражнение е напад с отскок. Правим напад напред, след което отскачаме и сменяме краката. Това упражнение се изпълнява в 3 серии по 20 повторения, като отново почивката между сериите е от 30 секунди до 1 минута. Първото упражнение от основната част на тренировката съм го нарекал бързина, дрибъл и удари, като за целта си разполагаме няколко шапки и конуси в края на разстоянието, за което ще работим, като започваме от шапките, спринтираме до конусите, заобикаляме ги, след което се връщаме с бягане назад до началото. Оттам поемаме топката, изпълняваме дрибъл с вътрешна и външна част на ходилото между шапките, след което изпълняваме финт и завършваме с удар към вратата. Стараем се ударите да са ни точни, финтовете изпълнени бързо и рязко, за да може да изненадаме противника. Това упражнение е комплексно, помага за развиването на качества като бързина, техника
и завършващи удари. Също така е подходящо и за поддържане на формата, тъй като интензивността е доста голяма и натоварването съответно е голямо и по този начин помага на мускулите да бъдат подготвени. Препоръчително е изпълнението на цялото упражнение да бъде поне в 10 или 20 повторения. Може и повече, всеки сам може да прецени колко пъти да го изпълнява, в зависимост от това как се чувства и на какво ниво е подготовката му. Should've known that it ain't real. How'd you know how to get into my feelings? You're a trip giving me hopeless illusion, hopeless illusion. Maybe I should've known that it ain't real. How'd you know how to get into my feelings? You're a trip giving me hopeless illusion, hopeless illusion. Hopeless illusion. Hopeless illusion. Maybe I should've known that it ain't real. How'd you know how to get into my feelings? You're a trip giving me hopeless illusion, hopeless illusion, hopeless illusion. Had a feeling we had something. Could have seen it. Второто упражнение от основната част на тренировката се казва координация, дрибъл, удари, като тук разположението на шапките и конусите остава също като от предходното упражнение. Започваме с минаване между шапките на слалом напред, след което назад, откъдето поемаме топката, изпълняваме отново дрибъл с вътрешната и външната част на ходилото, след което финт и завършващ удар към вратата. Няма нищо сложно. Започваме от първата шапка, минаваме максимално бързо на слалом между тях, връщаме се обратно до стартовата позиция, повеждаме топката с бърз дрибъл между шапките, след което изпълняваме финт и завършващ удар към вратата. И тук няма значение колко пъти ще изпълните, всеки сам може да преценява. Минимален брой повторения аз бих препоръчал около 20, за да може да бъде ефективно упражнението. И така, приятели, показах ви една тренировка, която включва упражнения за експлозивност, бързина, техника и завършващи удари. Надявам се тренировката да ви е харесала. Ако е така, натиснете бутона лайк. Не забравяйте също така да се абонирате за канала. Натиснете камбанката, за да получавате известия, когато качвам нови клипове. Това е от мен. Ще се видим в следващия клип.